Моля те, Здравно, не искам лекарство. А какви са тези уши на главата ти? Ама пак ли съм с тези уши? Да, пак. Моля ти се, дядо Коледа, много ти се моля. Дай ми лекарство за ушите. Ама как ще ходя с тези дълги уши? Съжалявам, нещо. Имах такова лекарство и то се казва, че дръж на честната си дума. Обаче го попривърших. На много болни трябваше да го давам. Имаше голяма епидемия по едно време. Дядо Коледа. Да, това е лекарството. Хайде, това е. Хайде, добре. Отвори си рот, давай лекарство. И пи цялото лекарство. Хайде. Хоп, точно така. Давай. Давай, купай цялото лекарство. Браво! Дядо Коледа, само ти иска честна дума. Ще бъда най-послушното момче. Сега, старшата сестра Снежинка и Меки, какво ще пожелаете на най-прекрасните деца? Желаем на всички дечица добрички честита нова година и с радост и песни